Слушай, кого? ако беше ми повишателно говоря аз... Ма не ми повишавай, че говорим чули какво ти казвам, бе? Няма да говоря нормално, я слушай. Не. Що така, какво? Искаш какво да се биш, ма? Не, че кой ми Иди си кажеш, на място. няма да си на място. Седи да бега, бе. Говори ми нормално. На боска, седи да Ти ми кажеш, Башка, седи, бе. Че куче, бе. Не си куче, когато говоря. Говори ми нормално. Ако седнеш, говори ми свали си ръката. Говори ми нормално, бе. Свали си ръката. Говори ми нормално, бе. Говори ми нормално. Ръката, ако обичаш. Прекалено учтив съм. Свали си ръката и седи на място. Няма да седна, че няма ми кажеш да сям. Кой ще каже, бе? Говори ми. Там ти е проблема, че никой не може да ти каже на теб. Какво? Ти си за най-великия. Кажи ми какъв е проблема. Лайна. Кажи ми какъв е проблема на яйцето. Проблема на яйцето, че е насрано. Пакетирал съм го. Да дам обяснение какви са проблемите. Кое? Говори. Когато аз го... Седи, ако обичаш. Няма да се... Няма да ми тръгваш към мене. Говори. Да ни те върна с думи в първи клас. Няма ли ти е? Говори ми. Няма какво да ти говоря. Говори ми. Нищо не става от тебе. Разбравяме добре. Само думи. Дела нула. Аз му говоря, обяснявам му, като човек с опит, който може да му помогне, а той ми се скача и ми се дърви като някакъв гереспител. Няма да се обяснява повече. Ти си тук, в колкото не ми трябваш. Та ти се правиш, бе. Не си правя тъщ, паркирам сериозен съм, сядай, пуши цигари, каписа, не ми трябваш въобще. Ти ут ли си, бе? Вадима да си бачкам, бе. Наистина, няма да бачкаш.